Здравейте, приятели от Бокс, тук сме за четвърти епизод в менеджер мода с ПСВ Eindhoven. Първият матч е срещу Пек Цволе, който симулираме и побеждаваме с 3 на 1. А следващия матч е с Нак Бреда, който ще изиграем. Имаше кратка пауза, защото се пробвах да изтеглям някоя програма, за да мога да правя клипове, но се оказа, че трябва с камтасията да си се оправям и така трябва да я деинсталирам, после да тегля наново и да имам 5 дена период, в който мога да използвам, така ще докато снимам. Ето виждате двата състава, ето го и нашия състав с схема 4-3-3. Така първото положение в матча се откри в наша полза. Лошо избита топка от вратаря, тя попадна в Тони Вилхена, който пробва удар, но за съжаление тази топка не влезе. След това центриране от Мейер, удар с глава, който е от защитника на Нагбреда изчистен и така атаката мина, но не дълго след това те бъркаха тази топка. Бакали с пас към Мемфис Депай, който стреля, но не улучи, вкара топката зад мрежата, но топката стигна до Имохи Езекел, който при добавката нямаше как да пропусне на празна врата. Голяма радост в нашия състав. Следващото положение бе за отбора на Нагбреда. Той дойде точно в края на полувремето и виждате какъв пропуск тук на играч на Нагбреда. Пропуснаха сериозна възможност играчите на Нагбреда. Това беше за първото полувреме. То завърши при резултат 1-0 в наша полза. Ето го и второто полувреме. Още в първите минути на второто полувреме ние организирахме атака. Депай по лявото крило, той с полуцентриране. Съжалявам, не успя да центрира, но беше извършено фаул срещу него. Сега Депай пак за топката, той центрира, качва на главата на Джефри Брума, който виждате отбелязва един невероятен гол. Какъв гол просто на Джефри Брума. Оцели горната града и топката влезе във вратата на Нагбреда. Отново виждате хубавия гол на Джефри Брума. На мен ми стана странно как изкара тази топка, но много хубав гол се получи, изключително красив. Ето виждате. Следващото положение бе пред нашата врата. Урлинг с топката стреля, вратарът спасява и тя излиза в ъглов удар. Изпълнен е ъгловият удар от Сарпонг и след това опасността преминава, защото нашите играчи се справиха добре. Малко по-късно, към 80-та минута, Бакали по дясното крило, той центрира на Езекел и виждате какъв невероятен гол, много хубава атака успяхме да направим и да отбележим също така доста добър гол. Дело на Имохи Езекел, втори път се разписва той в този матч. Виждате отново повторение на гола. 3-0 в наша полза. И това вече е към края на матча в 87-та минута. Центриране под дясното крило и удар на Урлинг, който влезе във вратата. Доста хубава атака направиха. Ето виждате тук Вербек само застана, изчака Урлинг да се пласира добре и му я качи на кръка и той само засече топката и тя влезе във вратата. Така матч приключва при резултат 3-1 в наша полза. Отново победа и то класна победа. Следващия матч е срещу РКК Вайвик, който ще симулейтнем отново. Той завършва при резултат 2-1 в наша полза, червен картон за Мейер, което не беше много добре. Един от най-важните играчи в нашия състав. Тук го сменям и ето тук вече се прехвърляме към матчът с Рода. Виждате класирането, ние сме с една точка пред тази Алкмар. Ето го състава на Рода с схема 4-4-1-1.
един отбор, който е с различна схема в това първенство. 4-4-1-1. Добре, ето го и нашия отбор. Така, първото положение се откри пред Рода. Те бяха доста настоятелни и търсеха победата в този матч. Удар, който е блокиран от нашия вратар. След това топката бе отнета. Тук се опитахме да направим контратака, но това не се получи. И тук хубав пас към Доналд, който отклони към Фледерус, той към Кали. Фледерус отново, той с пас към Доналд, който успя да реализира този шанс. Гол още в 11-та минута на матча. По всичко си личеше, че Рода ще търсят победата, защото бяха много настоятелни. След това атака за нас, Карим Рекик с много хубав пас към Имох Езекел. Той достигна топката по перфектен начин, но за съжаление не успя да реализира. Това беше всичко за първото полувреме, това беше по-интересното. Рода ни водят на полувремето с 1-0 и по всичко личи, че този матч ще бъде първата ни загуба, защото много добре се справяха. Ето още в началото на първото полувреме, атака за Рода. Немец с топката, той към Джоум. Той с центриране качи топката на главата на Фледерус и той нямаше как да отбележи, защото срещу него беше ниския Джошуа Бренет. Ето виждате, той дори не отскочи, за да удари тази топка и просто я вкара зад гърба на Зует. Тук хубав пас към тук-що влезият Лукадия, но за съжаление неговият удар не попадна в очертанията на вратата. След това не успя да се центриране и това беше всичко за този матч. Първата ни загуба, тя беше с резултат 2-0. Доста добър отбор бяха Рода и виждате в класирането АЗ Алкмар ни изпреварват с 2 точки отгоре. В следващия епизод очаквайте сблъсъкът с АЗ Алкмар за първото място. Мачове с Хераклес, с Херенвен и с Гоа Хект Игълс. Така, това беше от мен за този епизод. Надявам се, че ви хареса. Пренебрегвайте шума, който имам от микрофона и така, довиждане до следващия път.